Часът е 23:30. Лягаш си, казваш си, само ще проверя какво става по света за 5 минути и заспивам. Минава половин час, после час, вече един през нощта. Очите ти се затварят, тялото ти е изморено, утре те чака тежък ден, но палецът ти продължава да се движи. Нагоре, нагоре, нагоре. Какво виждаш? Войни, икономическа криза, природни бедствия, някой е ядосан на някой във Фейсбук, нова болест, инфлация. Усещаш ли как гърдите ти се свиват? Усещаш ли една лепкава тревожност, която пълзи по гръбнака ти? Логиката ти крещи. Спри! Това те разболява! Остави телефона! Но не можеш. Буквално физически не можеш да спреш. Чувстваш се като хипнотизиран, като заложник на собственото си устройство. И когато най-накрая, изтощен до краен предел, оставиш телефона, сънят ни идва. Защото мозъкът ти вече е на бойното поле. Ако това ти звучи познато, не се обвинявай. Не си слаб, не си глупав, не си мазохист. Ти си жертва на най-съвършеният капан, създаван някога за човешкия мозък. Капан, който използва собствените ти инстинкти за оцеляване срещу теб. Нарича се doom scrolling или скролване на обречеността. Днес ще ти покажа защо мозъкът ти е буквално дрогиран с лоши новини. Днес ще разберем защо спокойствието те плаши повече от катастрофата. И най-важното, ще ти дам антидот. Няма да ти кажа просто хвърли телефона. Ще хакнем системата обратно, за да си върнеш контрола, съня и живота. Остани до края, защото техниката, с която ще завършим, е единственият начин да излезеш от матрицата, без да се изолираш от света. Здравейте, прекрасни хора! Аз съм психолог Любомир Левтеров и добре дошли в пространството, където не лепим лепинки върху открити рани, а търсим корена на проблема. Днешната тема е епидемия. И не преувеличавам. Всеки ден в кабинета ми влизат хора, които се оплакват от паникатаки, от безсъние, от хронична умора. И когато започнем да дълбаем, много често стигаме до едно и също място – екранът на телефона. Ние живеем в ера на информационно затлъстяване, но не с полезна храна, а с токсични отпадъци. Много гурута ще ви кажат, просто бъди по-дисциплиниран. Пълни глупости. Да се бориш с алгоритмите на социалните мрежи само с воля е като да се опитваш да спреш цунами с чадър. Тук ще говорим за невробиология, за допамин, за еволюция. Ако искаш да разбереш как да предпазиш психиката си в свят, който печели пари от твоя страх, натисни бутона "Харесай". Това помага на алгоритъма, иронията е пълна, знам. Това помага на алгоритъма да разпространи това полезно съдържание вместо поредната катастрофична новина. Абонирай се, ако все още не си, и нека се гмурнем в дълбокото точно сега. Нека започнем с въпроса защо. Защо по дяволите ни е толкова интересно да гледаме ужасни неща? Защо, ако видиш заглавие "100 котенца бяха спасени" и заглавие "Голям пожар унищожи квартал", ръката ти автоматично отива към пожара? Отговорът е в твоята амигдала. Това е онази древна част от мозъка ти, която отговаря за твоето оцеляване. Представи си, че си първобитен човек преди 50 000 години. Живееш си в саваната. Ако видиш красиво цвете и го подминеш, нищо страшно няма да стане. Просто си изпуснал една гледка. Но ако чуеш пукане на съчки в храстите и си кажеш "О, сигурно е вятърът", и не провериш, а там има тигър, ти си мъртъв. Генетичната линия приключва. Ти тръгва, но и никога не напада. Той просто ръмжи от екрана. И твоята нервна система остава заключена в режим на бойна готовност. Кортизолът, хормона на стреса, се изпомпва в кръвта ти нон-стоп. Ти седиш на мекия диван, на топло, но тялото ти е във война. Това води до състояние, което наричаме функционално замръзване. Ти не правиш нищо, за да решиш проблема, защото не можеш да спреш войната с гледане, но и не можеш да живееш живота си. Ти си парализиран. Но страхът
е само едната страна на монетата. Има и нещо друго, нещо по-коварно. Забелязвали ли сте движението, с което обновявате фида си? Дърпаш надолу и пускаш. Дърпаш надолу и пускаш. Знаете ли откъде е взето това движение? От ротативките в казината. Дърпаш ръчката и чакаш да видиш какво ще се падне. Това се нарича променливо възнаграждение. Ако всеки път, когато отвориш Facebook или Instagram, виждаш едно и също скучно нещо, щеше да спреш да влизаш. Но ти не знаеш какво ще ти се падне. Може да е нещо смешно, може да е нещо скандално, може и да е нещо страшно. Тази несигурност освобождава допамин. Да, правилно ме чухте. Мозъкът отделя допамин не само когато му е хубаво, а и когато очаква нещо да се случи. Дори това нещо да е ужасна новина. В момента, в който видиш нещо скандално, не мога да повярвам какво е казал този политик. Мозъкът ти получава доза възбуда. Гневът е енергия. Възмущението е енергия. В един сив, монотонен живот, където ходиш на работа от 9 до 5 и нищо не се случва, думскролингът те кара да чувстваш нещо силно, дори и да е негативно. Ние сме пристрастени към емоционалните пикове. Ставаме като наркомани, които търсят следващата доза възмущение. Видя ли какво стана? Чули колко е страшно? Ние споделяме тези новини с приятели. Това ни дава усещане за общност. Събираме се около огъня на бедствието и си топлим ръцете на него. Но цената? Цената е това, което аз наричам пуканков мозък. Popcorn brain. Вниманието ти става накъсано. Не можеш да изгледаш един филм без да погледнеш телефона си 10 пъти. Не можеш да проведеш един дълбок разговор без да се разсееш. Ти губиш способността си да присъстваш тук и сега. А животът, прекрасни хора, се случва само тук и сега. Всичко останало са пиксели. Нека ви предложа една аналогия. Представете си, че всеки ден по 5 часа на ден вие ядете само развалена храна. Бургери, намерени в кофата за боклук. Токсични отпадъци. Как ще се чувства тялото ви след една седмица? Ще се разболеете, кожата ви ще посивее, няма да имате енергия. Информацията е храна за ума. Буквално. Всяка дума, всяка снимка, която влиза през очите ти, се обработва, смила се и става част от психиката ти. Думскролингът е еквивалентът на това да се тъпчеш с ментален джънк фуд, гарниран с отрова. Ти си казваш, ама аз само се информирам. Не, ти се интоксикираш. Има огромна разлика между това да си информиран и това да си ангажиран емоционално с неща, които са извън твоя контрол. Тук искам да въведа понятието кръг на загриженост и кръг на влияние. Думскролингът ни държи 100% в кръга на нещата, които ни засягат или си мислим, че ни засягат, но върху които имаме 0% влияние. Ти не можеш да спреш инфлацията скролвайки. Не можеш да спреш войната с коментар във Фейсбук. Единственото нещо, което постигаш, е да източиш батериите си, така, че да нямаш енергия за нещата, които наистина зависят от теб. Работата ти, семейството ти, здравето ти. И ето го парадокса. Колкото повече скролваш за глобалните проблеми, толкова по-зле става твоят собствен микросвят. Ставаш раздразнителен с децата, пропускаш тренировка, ядеш от стрес. Светът не се оправя, но ти се разпадаш. Нека бъдем честни. Ако ви кажа, просто оставете телефона в другата стая или изтрийте си Фейсбук, вие ще кимнете, ще кажете добра идея и след 10 минути пак ще скролвате. Защо? Защото волята е изчерпаем ресурс, а ние се борим срещу милиарди долари, инвестирани в това да хакнат вниманието ви. Битката е неравна. Стандартните съвети не работят, защото се опитват да лекуват наркомания с логика. Затова днес няма да ви давам съвети за дигитален детокс. Ще ви дам 3 психологически протокола, които заобикалят волята и работят директно с лимбичната система, емоционалният мозък. Първата стратегия се казва среща с апокалипсиса, техника на отложеното притеснение. В когнитивно-поведенческата терапия има техника, наречена прозорец за тревожност. Вашият мозък иска да знае новините, защото го е страх. Ако му кажете няма да гледаме новини,
той изпада в паника и ви кара да проверявате още по-често. Затова сключете сделка с него. Дайте му това, което иска, но при вашите условия. Определете се час на ужаса. Например, от 18 до 18:20. През това време имате пълното право, дори задължение, да влезете в най-дълбоките дълбини на интернет, четете за новини, за вируси, за кризи, тъпчете се с информация. Но, когато алармата звънне в 18:20, край. Ако в 10 сутринта ви се прииска да проверите нещо, си казвате: не сега, имам среща с апокалипсиса в 18:00, ще го мисля чак тогава. Така не забранявате, а отлагате. Мозъкът се успокоява, защото знае, че ще получи информацията, просто не сега. Така вие си връщате контрола върху вашето собствено време. Стратегия номер 2. Физиологичната въздишка. Хакване на блуждаещия нерв. Помните ли, че казахме, че скролването ви вкарва в режим на замръзване? Тялото е неподвижно, а умът припуска. Вие сте в транс. Не може да излезете от транс с мислене. Трябва ви физиология. Следващия път, когато се усетите, че сте зациклили, направете следното дихателно упражнение. Доказано е от невробиологията като най-бързият начин за сваляне на кортизола. Вдишайте дълбоко през носа. Веднага след това вдишайте още малко, т.е. допълнете дробовете до край. Сега издишайте бавно и продължително през устата, все едно издишате през тънка сламка. Направете го 3 пъти. Това двойно вдишване механично отваря алвеолите в белите дробове и изпраща сигнал на мозъка: опасността отмина. Това е ръчната спирачка на вашата нервна система. И сега най-радикалната стратегия. Тази е само за хора, които наистина искат промяна. Стратегия номер 3. Данък действие. Или на английски Pay to Play. Думскролингът ни кара да се чувстваме безпомощни наблюдатели. Ние сме зрители на трагедия. Това смазва самооценката. Правилото е следното. Нямаш право на пасивна консумация. Превърни тревожността в действие. Ако прочетеш статия за замърсяването на океаните, задължително трябва да станеш и да изхвърлиш една пластмасова бутилка разделно. Ако прочетеш за политическа криза или за несправедливост, дари 5 лева за кауза или помогни на съсед. Ако четеш за болести, направи 10 лицеви опори или изяж една ябълка. Наложи си данък. Всяка негативна информация трябва да бъде платена с позитивно действие в реалния свят. Това прави 2 неща. Първо, мозъкът ти започва да се замисля: абе заслужава ли си това да го чета, ако после ще трябва да правя лицеви опори, и често се отказва. И второ, ако все пак прочетеш новината, ти вече не си жертва. Ти си направил нещо, върнал си се малко контрол, превърнал си страха в твое гориво. И една радикална идея. Опитайте информационен детокс. Изберете си един ден, например събота. Без новини, без социални мрежи, ден в пълно информационно затъмнение. Кажете на близките си да ви звъннат, ако стане ядрена война. Обещавам ви, ако нещо наистина важно се случи, ще разберете. Няма да го изпуснете. Но тишината, която ще получите в този ден, тя просто е лечебна. Прекрасни хора, искам да завърша с това. Светът винаги е бил опасно място. Винаги е имало войни. Винаги е имало болести. Винаги е имало трагедии. Разликата е, че преди ние не сме ги носили в джоба си 24/7. Вашето ментално здраве е единственият ресурс, с който разполагате, за да се справите с този свят. Ако позволите на алгоритмите да измучат радостта, надеждата и спокойствието ви, вие не помагате на света. Вие просто добавяте още един нещастен и оплашен човек към статистиката. Светът има нужда от вас силни, има нужда от вас адекватни, има нужда от вас наспали се. Да спреш да скролваш не е акт на невежество. Това е акт на хигиена. Това е акт на себеуважение. Вие сте пазителите на собственото си съзнание. Не оставяйте вратата отворена за всеки буклук, който вятърът на интернета довее. Искам да ви предизвикам още тази вечер.
1 час преди лягане, телефонът в другата стая. Знам, че звучи страшно, но опитайте. И искам да ми напишете нещо долу в коментарите. Кое е нещото, което ви тригърва, или с други думи задейства, най-често да скролвате? Скуката, страхът, самотата. Нека видим колко от нас се борят с едни и същи демони. Когато го напишеш и видиш, че не си сам, силата му намалява. Ако това видео ви е накарало поне веднъж да оставите телефона и да погледнете небето или любим човек до вас, моята работа е свършена. Споделете го с приятел, който ви праща Reels в 3 през нощта. Той има нужда от това. Аз съм психолог Любомир Левтеров и ви благодаря, че избрахте да инвестирате тези минути в себе си, а не в безцелно скролване. Бъдете здрави, щастливи и спокойни. До нови срещи! И пазете умът си чист.